казах преди малко, за мен стана един изключително мъжки матч. Имаше и много футболни достоинства, според мен. През първото полувреме допуснахме няколко възможности пред нашата врата и главно създадени от самите нас. За разлика от други матчове, в този матч съм по-доволен от малкото ситуации, които имаше пред нашата врата. Да, имаше някакви суматохи, някакви разбърквания, но общо взето така чисто голо положение. Освен през първото полувреме, което подарихме една топка на противника, аз не видях. В същото време успяхме да създадем и ние няколко шанса, имахме и 100% положение. Така че аз съм доволен от това, което показва отбора на база на всичко, което се случи през последните седмици на тая неизвестност, която има около много играчи. Аз не мога да съм недоволен, дори съм щастлив от полагането им в днешния матч. Господин Колев, може ли да кажем, че това е един от добрите матчове за Берое, макар че не се видите днес, както да сте начали? Смятам, че е така. Може би това е най-добрият матч, откакто аз съм начал на Берое. Демонстрирахме в много ситуации, добър контрол, добро излизане от преста. Смятам, че повечето футболисти представиха на добро ниво. Пак казвам, спрямо това, което отбора представлява в момента. И в предишния матч и днес имате доста играчи, които започнаха, няма да бъдат част от това. Ще проведе матча на Гриши Ганчеви. Това отрезава се по някакъв начин на психиката. Не чух въпроса. И в предишния матч и в днешния започнахте доста футболисти, които няма да бъдат част от Берое през следващия сезон. Това отрезава да се на психиката. Ами, стараем се да направим така, че да не им се отразява за нищо и да не мислят за това, че евентуално няма да са част от Берое през следващия сезон или ще са. Както виждате, не е изцяло съобразен състава с това, кой остава и кой не остава. Просто и така в определени матчове съм се направил изводи за някои хора, за тяхното поведение. Смятам, че не разделям хората на оставащи и напускащи. Ние никого не сме гонили. Ако някой направи така да се самоизгони, окей, но за сега никой не сме гонили.